го и вече не е спокоен. Що работи го? Е, па ще забавим, я да буди. Дай ме му! Хайди! Товареното Гарновско шосе се отправи към поредното ми предизвикателство с велосипеди и днес намираме се край град Пловдив. Напуснахме село граф Игнатий и се отправяме по посока Старосел, Стрелча, язовир Пясъчник. Ще бъртнем днес едни 90-100 км. Заповядайте с нашето свежарско и весело педалиране. Замъците в Румъния. А, тук се направя снимка. Тук е уникално. Абсолютно. Работи даже. Отворено е.
Къща е нарисувана с ликът от неизвестни личности. Старо железаре. Веселяското село в Старо Железаре. Се отправяме към Старосело. Забелязахме трупани камъни. Решихме да погледнем какво става въпрос.
Яааа, много яко! Давай! Много зареждащо някакво място. Съботна вело разходка продължава. Вляво от мен се намира язовир Пясъчник, който не е в абсолютно пълния си капацитет. След малко ще се озовем на неговата стена. Thank you.
вкусно. Арбана си слага на краят на днешната ни велоразходка. Чао, до следващия път!